конкретния въпрос негативно отношение имат към нас. Пред 2 години или 3 беше на Търново, бехме на събор. Там сбори Груевски, там родоначалника на Битола и аз борих. И накрая, после уедохме в един ресторант да апнем нещо. И Груевски праша егейците, вика, що ги кажете вие, как сте, що сте? Да, това е. Вие пениците, аз викам, да не стане и вашата работа като на Любчо Георгиевски. Вика, какво ще стане ми? Ойде подписава со българския премиер дека не се интересира за луѓе кои не са градини на Република Македонија. За нас не удритна, фактически. Нема да биде така. Нема да биде, ама исто си е. Нема никакво подобрување. А инаки имам средби со Киро Григоров Вего. Бог да го прости. Нали починал? Да. Во парламентот 2 пъти съм се срещал с него. С Любчо Георгиевски, доста Димовска, Драги Арсов, едно време пратеници там в събранието ПА. Ама 90-та година аз и Йордан Костадинов бехме на Соборния храм, кога се откриваше. И там гледам Любчо Георгиевски и Драган Богдановски. И между другото им викам, вие що мислите, како е бугарската, ВМРО бугарска? Си кълкават, нищо не мога да веде. Викам, Мишко, ако сте и вие като них, и вас да ви нема. В очи им казах. Те са най-големите злосторници. Наследници на Ванчо Михайлов, що убият цвет на македонците. Вчера бехме на Благоевград, нали, там ние положихме цвеки на паднатите от ръката на Ванчо Михайлов. И имаше и промоция на книгата на този Ицонайтовски пир. Много хубаво изкарахме, добро беше. Сега не смеят. Едно време не можеш лав да кажеш. Те другите знаят сите. 90-та година бех на Копенхаген за правата на македонците. Сидерополс беше от Гърция. И аз. И така, но сретнахме се с българска делегация там. И един от тази делегация, българската, вика, и аз съм отресен, вика професор. Що не дойдохте в София да се разберем, да идвате да излагате България овде? Викам, Мишко, господине, вие да не падате от Марс сега. Знаете ли колко луѓе мина во затворите на Социалистическа република България за това, само за това дека се чувстват македонци? Я лично съм 2 пъти бил по 4 години затвор. И вие бе в затвор? Да, 2 пъти по 4 години. Още 56-та година бех 11 клас ученик и в Петричево гимназията ние имахме, не 2 гимназии имахме, а в читалището дойде брато на македонския революционер Вапцаров, Никола Янко Вапцаров, Борис Вапцаров дойде и чета там доклад за Македония, географски поем, туите, онуите. И аз 2 въпроса му задавам. Викам, какви са били Филип II, Александър Велики, кои са били? Що са били? Гръци, македонци и така. После второ прашане, какви са били Гоце Делчев, Дами Груев, Яне Сандарски? И он на първия вика, уния са, вика, Александър Велики, това са гръци. Викам, не, ви сте. На втория въпрос, Гоце Делчев са се борили за България. За българската кауза. Българи са били той. И аз сега до сега напуснах събранието и отидах дома, за 2 ноки направих на клише, пише Македония. Другите около буквите изрезах и в една кутия от такова, от обувки, боя за обувки, сложих мастило
и поведателна харта и Печат. печат правя. И после ги режа и разхвърлям по градата. 3 месеца не може да фанат кой конспиратор е. От разлог едва, не знам къде. И един ден, спомням си, към 4 часа от вечер беше, слънце грее, беше октомври, ноември месец. Не, било е ноември, отед ме задържа аз истия ден. С един приятел одеме, а аз ми ги време бех направил маличка група, 5 души ученици, да се борим за Македония. И в другата гимназия, Гоце Делчев, с едно момче контактирахме и там направим. И истия ден идват, знаеме, имаме средба со ученици от Велико Търново, българската стара столица. И аз съм сложил в шапката тук, нали имам бомбе, свите такива, направо затегнати, а 3 листа носа нарежени да ги носа на други троици, дето са от техната квартира, они да ги разхвърливат. Но не ги найдохме и продължим. Отиваме на входа на гимназията, 20 стоят така и питат, мене пращи, ти как ще кажеш? Стоян Никола Георгиев, ти? Това е Иванов Рупанов. Вика. И тръгнахме нагоре, покрай реката и там на улицата вкарани, отдавна соба мене, него отдавна. И един крупен имаше, тук от разлог ли беше дошъл, бабаит. Викаш, що да съм, отдех да знам, викам, вашите хора не докара. Дай да им шемаш по джебата. Едно листче излижи на такова в Македония. Що е това? Ми го намерих на улицата. Ама когато бръкна тук, да извадят 3 нережени листа. И сега за секунди обмислям, що да кажа. Ако кажа не са мои, кой ти турва от джеба? И викам, що? И викам, чистите и мои. Като ме удря един шамар, не паднах, обаче искри ми излезва толкова силен удар. Къде? Викам дома, сукой сам. Телефона, дойде полицая, викам, веднага отивате там, проверете всичко. Дойдат 2 цивилни и един в униформи и дома с джипа откара и мене, барат, всичко не е до къде са тези. Аз им кажах, ето тук тампона, видяха всичко, търсят друго, нема пиштоли, нема обърна, всичко нема. На джипа, аз мисля на Петри, че он направо на Благоев ме откара. И един изследник от София беше там дошъл. Георги, как се беше, не забравих вече. И всеки ден ме вика, как е, що я разпрашил, аз викам, сам, къде шо? А те, моя приятел, и него са го откарали, после мене са го фанили и го карат в Благоевград, на държавна безбедност. И 14-15 дена ме тормозат, чукат ми главата, останата там, и аз не викам, сам крия. И по една сутрин на туалетна ми карата и отгоре, отдек намерил, от полицая седи там, отиваш до туалетна, он над нивката пише, Шан, кажи си истината. Напишал с нещо, пирон ли, що е намерил, и аз през Шан, само мен ми викал гимназията, малката ми сестра не може да каже Батишан, и там ми вика Шан. И сега викам, той е Томата. Томата, що ме, значи он е тук. И се чуда, кажи си истината, а он е следник отил покрай него и му кажувал, то много инат, кьотек, да и не кажува нещо. И он се видел принуден да му пише така. И аз мислих, що да прошвани на друга ден. Викам, така, викам, признах се, викам, това, не. Викам, мислиш, нищо не знаем, не, това. И после 2 дена ми вика при началника на управлението един полковник, една голема соба, седне там. И аз гледам над него
на Тодор Живков плаках. Фотографията отгоре. И вика, виж какво момче, вика, ти си младо, сега сме решили да те пуснем. Но, ако фане втори път се заравай, да знаеш, че ги платиш и за сега. Викам, как кажеш така? Води си са, вика, твоите са бедни родители, това, а татко ми беше прислужник в училище, почва го роди. И така, след 2-3 часа изкарвам от мене и гледам и моя приятел него. Двамата ни взехме да се смееме. Вот се виждаме сега след 15 дена, 18 дена. И пред нова година не пуща, обаче пуща, не карат с полицай с пушка. Направо МВР Петрич. Не карат мат, даже и викат, за да им викат, що е карат с пушка тия момчета. И отидем в полицията и там един Иванов си спомня, в негова стая ме кара. И вика, партията е великодушна са, пуснахме те, ама ти трябва да се отчетеш. Какво значи? Ами така да се срещаме това. И вика, са, в среда, 7 часа от тук минаваш. Предварително сега идем на запазени такива малки собички, затоплени зимно време, декември 26 ми пущава това. И одем снегто и на тех има обезбедени топли стаи. И между време дадоха ми една книга от двама съветски полковници, Тайнствения пътник се кажува, да я чета до деца. Сме да горе дали имам похват нещо за разузнавач. И шо? И на едно момиче, нейния вуйко, Даната, Георги Данев се кажува и о книгата моята, аз имам да пиша на книга Македония на цех, издадена убита в 90-та година. И там е опишена тия случаи с история. И там, той е Даната, дали прахя писмо на тази неговата внука. И аз са отивам, викам са, ако знам, че това момиче е технок, и кажа, те, ама ако знам, невинно, що са, тия да му кажу, да що е това. И днеска така, от 3 месеца ода, а вече не мога да спа дома. Толкова се възнамирам, как не наберам сили да им кажа, от тая работа не е за мен. И един ден вече, една среда, в началника на просвета, в неговата стая, и аз за първи ден шой канапе тогава, ние бедни луги там, в софрата да ядем и това е. И там влезат той Иванов и един друг, Томаш Шопов се казва. И той Иванов вика, Стояне, вика, прочетох и не прочетох. Срещали се, викам, не съм се. Вика, ви са, аз за един месец ода командировка на Разлог, а другарят толкова Шопов вика, с него се стрega. И аз тогава набрах стили, викам, ни Шопов, ни тебе, вика. Шо? С кой си сборувал? С никой, викам, сам. Това е мое решение, но аз не мога да... На твое место ги намерим 20 човека, ама няма да свършат тази работа, ти ще окей да свърши. И па аз не мога, викам сега, доверил се некой и така, нещо сборим и утре, лъга, всичко да ви кажа. Не, викам в кръвта ми. Идиотки да вкараме в затвор. Ако искате в космоса ме карайте, аз не мога да бъда това, що сакате ви. И марш от тук и ме изгоня. И сядаме. Имах една приятелка и идея да ме слушат, що ги сборим, толкова нахални. Както и ден мина, зимата аз завърших. Изключваме само от Комсомолска. Дека не се имаше, думали с Комунистически съюз. И завърших се гимназия. И летото тухли работих към комбинато, а есента имаше един предашки цех, към него с един имаше и аз към него да работим, да занимавам нещо. Исках да следвам френска филология, но не ми дава. Съм неподобен на българските тайни служби, а комсомола трябва да даде бележка за препоръка да следваш. И не ми дават, аз не мога. И той един приятел
летото, вика, Стояне, вика, аз знам, беше ми и комшия ми, друга е бивш партизан. Вика, знам от си често момче, сакаш ли да работя за Македония? Що ме за Македония, готов съм, викам на всичко. И така, викам, искам да правя. И аз за 2 месеца и по 60-70 души с протокол, подписани, аз, примерно от Петрич имаше няколко човека, Стамат, Мешков, удостоверявам с подпис, че искаме да работим за Обединение на Македония и така. Кълнеем се да спазваме устава на организацията и направихме някъде около 67 души. И един ден един приятел от квартал Виздо, Вангел Урдов, той и него го съдия 2 години, мене ми дадо. Но докато дойда до суд, нали, да ви кажа, едно момче вика от Вишлене, от едно село, много ферно момче, честно вика, иска да се запознае с теб, вика. Викам, да, препоръчвам. Викам, знаете ли, знаем го, вика, работя в Горско, това, и направихме една среща. Вика, искам да работя, ама нещо нема со кой. Как да нема, викам, да работя. Не си имаме организация. Имате, не верува той. И аз дома го карах на вино, на кестени, печени, това. А той за да изпита? И даваме всичко. А той изти работата вечерна и на другия ден на държавата. Така, и аз не веруваше, че имаме, и аз му покажах протоколите. Даже и с него подпише протокол, дека иска да работи за Македония. И те изтекло. Крие ги и той всичко каза. И един ден началника на промкомбината, нали, се бех към Бояджийския чек, ми вика, Стояне, вика, ето тази торбичка кестени, утре я караш, вика, на Пенея Алексиев, заместник председател на ОНС в град Сандански, там да отвориме, у него писмото ке му даеш и тия костенки, вика, на здраве. И ке му даеш, ке кажеш, че искаме погон да отвориме. Викам, добро. И се качих. Видях, и то един от държавна безбедност се кача на рейса, ама нищо нямам поим защо. И отивам там, слизам на автогара и отсреща двайца стоят така. И аз викам, извините, викам, Пенея Алексиев ми трябва тук да замени председател на съд. Сами надолу. И тя много любезни. И оттам не дава, тук, пред МВР-та, я тук вика малко. И аз като с топла вода, парена вода ме... Захар. Да. С обрела вода ме попаря, викам, ето това е стапица. Направили са ми да ме фанат. Качвам се горе, истио от Благоевград. Миналата година ще направи стражочки, там. Стояне, що насам? Викам, отдай да, вашите хора. Не знаеш, вика, не знаеш. Айде, вика, там е един полицай, вика, прибаряйте го, сваляме долу, малко ме разпраша и на другия ден съм чипо на Благоевград. Но притвор. На притвор, там в държавна безбедност. А по истото време станали що е началник, що не беше 10 години, киката го съдия, нали, стама други истите тия, що бех зачинил, много хора фанали и ги изпършило в Благоевград. И аз там ден, днеска, утре, как е, що е, аз се мълчам, нищо. Казвай, що не, аз не признавам. И по едно време ми вика, ки подпишеш, вика, ето това, пише така, долу подписания, Стоян Никола Георгиев, удостоверявам с подписа си, че освен това, което съм казал, няма нищо да кажа. В противен случай моля да бъда
най-строго напиши. Аз го подписвам, подпис подписах. И той взе да чете. Чете и се смее. И викам, що има сме, що смееш? Я фиоката дръпа и тия протоколи моите. Като гледам аз моя подпис, и аз взех да се смея, а солза ми тече от плота. Видам дека съм изигран, всичко знае. 36 дена е ден от тебе, аз не признам. Вете бая? Да еба ми как, що се е видел, прав стоиш, не дава да легнеш. Много съм изпадал. И оттам вече кажах си, тие, що неколко лиги въобще, то не бех казал на другите, ги запазих, но повече ще знаеха. След това нещо го видал. И после 113 дена, процес, на ония 10, на мен 4, на Вангел дадал 2, на дваица от Петрич бяха по година и половина, другите прокурорски свидетели ги видал. И така ни откара в София. Аз и то ще имаше голям присъда, ни вкарал в Шивалната да работиме, а другите троици ги карат на Стара Загора. От Стара Загора е на кариера Калояновици Християново там, да чукат камени. И аз 2 дена там, шивач, викам, няма да стане, аз искам да читам там времето, да... Калояново? Калояновици Християново, да. И читам френски литература. Френски бех много добър в гимназията, даже аз, учителката ме караше аз да читам, на други да привеждам. И там френски имаше един поп, пастор бил в Италия, той фрае френски и на каре излизахме там през дено по 1 час. Со него збориме на французски. Но така и викам, не е за мен тук и бегах. И оттам ми изпратил в Стара Загора. Отивам в Стара Загора и викат, одех се от Петрич в една голяма соба, имаше 20 няколко души на тюфлеци, лежим и така, няма легла, няма нищо. Първовидна работа. Викат, ти от Петрич, а тук вика, Томата, стамат на кариерата. Викам, Арно, и аз там на полицаите викам, карайте ме на кариера, там моите приятели са. И след една неделя карахме там, се видохме и вземе да чукаме камени. Там между другото, там къде чукахме на един завой, дваица, единия беше студент, осъден на 14 години, македонец по потекло, той е френски, знаеше. И аз се не го сборих. А другия по-английски учиш. И аз, между другото, искам, като работим на английски нещо, времето си минава и без той да уча английски. Той отначало, кажа, не сетне, вика, пише го, вика в това, и не иска да ме. И аз тук му направя, викам, ме карайте при уния 20 турчета да работя. И почна с него. Викам, само ки сборите на турски. И он насъл съм, няма парсо, не регидер се, ти и не. И почнах всеки ден. И турски. И сутрин работех от 5 до 1. После цивилни работи, а ние в лагера за градене с телни огради, кучите граничарски отвънка, с шмайзери, никой не смее да мръдне. Двайци бяха избегали, ги фане, а после им дадо допълнително 8 години вътрешна пресъда да се кръва. И аз слушам там на нарите, на горния етаж, то бяхме на нари. Отдолу ние, отгоре турците. И они турци, къде се събират, имаше един очи, им разправа, говори турски. Аз викам, на тия шо работите, Османе, викам, човек бе гити. Отидох. После това гидиджа. И ще да, киода, видно време, бъдеще време. И аз почнах да пиша Ben gidiyor, az sonra ben sen o biz siz onlar. Ben gidiyorum, sen gidiyorsun, o gidiyor. Az sonra diyor işte, niye diyorum. Ben gittim Minogre. Az sonra ben gittim, sen gittin, o gitti, biz gittiniz, onlar gittiler.
И Научихте всичките турски? турски, ама граматически, няма цигански. И за 4 месеца и аз почнах. Хората се чудят там. С турците, насъл съм наопак. И карах шофрах зимата, студено викам в затвор, върнаваме в затвор. Там така. Французски още и дойде време, мина 3 години, 3 месеца и 20 дена. От работа спестих към 8 месеца и нещо. Работиш, не ти плакят нищо, разбираш ли, чукаш камъни без пари. Само 2 дена като работиш, 1 ден те намалват. И тия са работили, знаят как е. И мина това време, да ви кажа, нали? И на 30 януари за Атанасов ден ме пущат и аз нямах и пари да си ода. Трябваше, по-късно ме пущат и сега останах да спия и там събален барах парички и си заминах. И така, почнах да си... Не ти ли дадоха билет? Не. Втори път, като отдах в затвора. Първи път мина това 10 години, жених се, завърших строителния техник в София, градишен техничар, геодезия, картограф, профил, ама всичко работих, всекъде. Имах 111 души, правихме оранжерията Петрич и 111 работи. Всеки ден трябва да мериш канали, правим ниво да даваш, нали, да подравняват, да слагат плочки и поръчки и други. 111 души, много работих. И там дойде една фирма, строителна фирма от Благоевград, защото правиха път от Марино поле Кулата за София. Магистрала тогава го викахме. Сега не е магистрала, ама и то Байдано там идва да носят с техни коли и ми ареса като техник, нали, вика, ела къй мен да работиш. Къде? Дойдеш на Кулата, там имаме стан, големи турни, много коли, багери. Имаше едно момче от село Петрово, техникче, яла и ти. И аз одих, а нема служба да ме назначат. Помощен техник, малко пари, и он вика, ки се водиш като пътен майстор. И си правих на всите и аз некой лев да взимам повеки. И онова момче напусна и аз останах сам. И пътя от Марно поле до Сандански на 2 места копат багери. А на трасето, що е набиено, един багер иска, нали, правиме там, набиваме пети. Къде се насипа бас, колко широко според висината, набиваш колове и един направи, може и крива да е. Тогава работихме с теодолити и с таблици на 20 метра, колко отклонени дава. И така направих то за 10 години и 10 месеца 18 км път и реконструкция на Петрич, Марикострово на този път. Сеялина, поцърнели, погроздели, сеялина, поцърнели, погроздели, 300 грама хляб са яли и не би се закусвали. 300 грама хляб са яли и не ми се закусвали. Плачат майки